Що, піздриш ли? Скажи прашки си, Кажи прашките, прашките. Покажи прашките. Стига сега. Увеличима се пак. Аз можа ги да... Скара чилика вън. Правя маса. Масака. Трябва постоянно да се бичам. Майе, сега дойде. Въпроси, фърля това пепъл. Това е по-що струваш мен. Росни! Виждаш ли промяна в всичко? Да, идеална промяна. Ръчичка това мали. С втор номер, бе. Виж коя приставка е втор номер. Виж коя приставка е втор номер. Абе, опре масата, бе, дай тук. И виж, има ли някой? Кой е приятел? Сабика поклин. Тя ще има всички хора. Аз съм на работа.